Ако имате проблеми, малки, средни и големи, дайте ги на нас, още в този час. Нито миг не се бавете, фирма Чадо потърсете, ние сме света. Тра-ла-ла-ла-ла. Съвестта ви да е чиста, потърсете специалиста. Тра-ла-ла-ла-ла. Не обаче да. Бейби. Скъпа. Кейт. Кейт! Кейт. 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 На моята любов. На моята любов. Последен рейд. Каква си мъничка кошута. Пак аз съм лопатар до теб застанал пак. А може би в тъс горичка прословута, където неведнъж голял съм дваш, а може би пак 3 пъти нататък нам. В този изкрометно тръпнеш ден възторжен съм от факта, че си тук. И то с мен. И ти ли, Кейт? Кейт! Кейт! Не могат те, поето, да го разберат. Не могат. Ало? Да, Чадо е. Да, разбира се. Да. Ама моля ви се, ние осигуряваме пълна дискретност. Ама моля ви се, разбира се. Да, ще запиша. Dear baby, скъпа Мери, на моята любов последен рейд. Как се радвам в този... Аз се как радвам се, че време ти намери Мери. Време ти намери хубаво. Хубаво е, знам, че е хубаво. Мери. Как, виждаш, усещаш ли как става? Как време ти намери Мери. Меришлери става, но... Не дей сега. Отива в друга посока. Как време ти намери Мери с мене баничка да изядеш. Това е хубаво. Не е много хубаво. Да ми се махаш ти веднага от главата. Безчувствено животно! Що се сърдиш, бе? Не могат те, поето, да го разберат. Не могат. Здравей, котенце. Здравей, Златен. Какво правиш? Ногтите ли си лакираш? Свободно ли си до вечера? Защо? Как що? И да излеземе сам натам, да хапнем, да пинеме. Може, но съм неразположена. В какъв смисъл? Дойде ми цикъла. Цикъла ми дойде. Айде, бързо, че шефът те чака.